Бети, какво? Дойде сезона на яхтите. Юху! Това са нещата от живота, Бети. Точно като по телевизора. Ето, гледай. Превърташ си напред лошите моменти и си връщаш назад добрите. Запазваш си ги и си ги гледаш отново, когато си поискаш. Отново и отново. Нон-стоп. Просто amazing, Бети. Amazing. Точно като по телевизора. Да се снимаме с него. Хайде. Бети, ти сигурна ли си, че е тук мястото и въобще ще ги познаеш ли тези хора от онази вечер? Разбира се, че ще ги позная, Мило. Аднах ги във Фейсбук. Казах си какво би направила Валчето в този момент. Валчето би ги накарала да ни вземат от хотела и да ни докарат тук, а не да ходим като някакви туристи. Ама добре, че яхтата е много окей. Мило, представи си, вътре може да има телевизор. А може... Бети. Може да има друга яхта в нея. А може да има и лама. Винаги съм искала да срещна лама. Бети, какво ти стана? Какви ги говориш? Ти слънчаса нещо. Шапката ми падна в океана. Не, ти съвсем се побърка. Бети, ние отиваме на яхта. Хаштаг яхта. Хаштаг заслужаваме го. Да. Какво чакате, момичета? Кашвате ли си? Хаштаг ние не заслужаваме това. Бети, това дори не е яхта, това е корито. Мило, момчетата така ми казаха, че вятър на ветро, някаква яхта. Ама аз ако знаех, че трябва да се качваме на това, щях да си взема слънчевите очила поне, за да не ме разпознават хората. Добре, нали веднъж ще живее? Хайде, ще се тагнем от някоя друга яхта. Искаш ли? Ако някой разбере, че сме били на тази яхта, ще сложа във Фейсбук старата ти снимка от личната карта. Не, Мило, не, моля те. Хайде, момичета, тръгваме. Момичета, вие с какво се занимавате? Не виждаш ли, че се снимаме? Не, по принцип с какво се занимавате? Ние по принцип си се снимаме. Не ми говори, ако обичаш, защото не мога да се правя, че те харесвам след тази яхта. Игнорирай ги, Бети. Мило, знаеш ли какво направих? Албумче от морето ни. Ето виж, тук на първия ден, когато ни се развали колата. Ето, тук ти си ми сърдита, защото съм ти забравила багажа. Тук си мигнала, много си сладка. Не, изтри го веднага. Добре. Ето тук колата на Газари отдалеч. Да, дето се оказа, че не е Газар. Сега. Ето тук Боби идва при нас на плажа. Селфи с Криси, ще го изтрия, нали? Да. Ядохме нещо, ама какво ядохме? Няма значение. Да. Фотосесията с продуцента. Дето се оказа, че не е продуцент и той. Няма нищо сега. Ето банкомата, който ни глътна картата. А тая без да искам съм я натиснала явно, докато съм говорила с папи. Ето този от новините. Той не беше от новините този. А това не е ли тази, дето е с плакатите на Ева? Да. Дето ми обеща, какво ми обеща, че никога повече няма да се правиш на тази Ева. Обещавам. Ето тук сме с другата яхта. Ма коя друга яхта? Това е само за пред Фейсбук. Нали се тагваме от нея? Да, ние сме на другата Ти яхта. го предложи, да. Добре, нови статуси. Хайде нови статуси да пишем. Това не е ли другата яхта? Хайде да помахаме. Как ще махаме, Бети? Чакай, стой долу, ще се обърне коритото. Абе, Мило, бе! Бети! Пич, тази слота е мах. Трябва да се изнасям бързи. Спасете ни, помогнете ни! Къде избягаха? Оставиха ли самички? Коя посока? Да! Тръгнаха натам! Спазвайте инструкциите, които ще ви дадем. Горе ръцете! Ама, Бети, ние да не сме началва концерт някакъв. Предайте ни коритото и кокаина. Ние сме веган! Здравейте! Аз съм Рая и ми е много интересно да споделите в коментарите как според вас Бети и Валчето излизат от ситуацията на финала.
Аз съм Ева и ако сте изпълнили лятната си мечта, но не точно както сте го искали, коментирайте отдолу. Тагвайте ни, шервайте ни, лайквайте ни в VBOX, YouTube, Facebook и Instagram. Допълнителни видеа за нас и за нашите героини може да намерите там, така че очакваме ви!